Здравейте, хора! Днес играем Clash Royale. Както ви казах, слаб съм на тази игра, защото си я свалих преди 2-3 седмици. И не съм много силен на тази игра. Но кажете нещо за дека ми, защото е доста слаб, да ви кажа. Победих един път с този дек, силен е. Малко обаче, иначе сега ще ви поведем, значи пускаме Барбериан, принц, добре. Сега ще покажа. Барбериан, те са малко хора, да ви кажа, хора, които харесва Барбериан, те са хуи, обаче не са толкова силни. Добре, окей, Барбериан. Добре, че беше пеката. Иначе нямаше да бия. Казвам ви. Сега, о, не, пусна ми такова. Сериозно. Чакайте, хора, ще изчакам. Дай. И сега ще пусна и принц. Сега ще им покажем. О, Валкирия. Сериозно, Валкирия. Човек е малко цъпичък, защото за какво му е да пуска Валкирия? Ако е слава Валкирията. Добре, ще се. Гати. Гати силният дек е това. Хора, мисля до тук да спирам с това видео, но ако ви е харесало, пуснете по един лайк. Чао, чао! Махте.